Здравейте, дами и господа! Приближаваме се към най-голямата тераса. И най-голямата атракция. Сега ще видите мен, главният герой и фотограф, който снима. На който е камера. Това съм аз. Здравейте, аз съм Цецо. Запознайте се с него. Това е хубавият Цецо. Това съм аз. Той е велик, той е готин, той е добър във всичко. Сега той ще му дам камерата да снима какво правя аз за няколко секунди. Снимай. Или минути. Може да не го виждате, но все пак ще разберете по-късно. Както виждате, сега ще ви обяснявам. Той се катери по една стена, после по прозореца и оттам се качва горе на... Той се качва горе на парапета. И ето го горе. Мисля, че не го виждате, но той е горе. И той се е качил на парапета, но топа няма никой. И след малко ще проверим. Така. Доближил съм го до края да гледам. Дами и господа, това е хубавата тераса. Аз нямам най-гледачка. Това е Цецо. Малко е тъмничко, за да се видим. Не, няма значение. Но, ето ме мен. Не ми пука за този тук, защото това е мое. Това... Оставяме телефона така, само да чувате нашите гласове. Трябва да си...